Какво става, хора? Аз съм Нико и в момента на нашите къде виждате сивън сняг, братле! Сивън сняг! Защо? Защото не знам защо. Мисъл, не е толкова студено, обаче поради някаква причина. Опа, подходна к себе. С нощи около 11:30 на черта получих информация, че вали сняг. И аз си поглеждам навънка, нищо не виждам. Съвсем нормално си е тъпо времето, както обикновено беше на и вчера. И поглеждам днеска сутринта, 7:07. Поглеждам през зореца, сняг вътре. Сняг, как може? При положение, че вече забравихме снега. Не знам преди колко влога нямаше. От колко влога насам няма снег. Може 80 сняг. 80 сняг. 80 влог насам. Това са 27 влога, които аз съм направил и е нямало сняг. Въртле. И днеска ще си говорим малко за... Чак. Сега няма почваме с диапазон рекърд, защото не ми е сега довикане. Обаче почваме с селото. Мога да изпълнете фонко пак и пак тега за тези десни тук в озомбри. И така по да се пълна вашето хай. Ползвай, че имам кринч. След това може да изпълнете фонко пак това фанк. Мога да използвате пълно компактъл в АРЗГ за 3% стъпка. Мога да пустите след компактъл за новите тениски състава, новите яки штампи, които са лимитирани. Мога да знаете, че ще сте в 16 февруари. Тайните на пакта премиера на книгата. Премиера на книгата. Знам 6 на една каш, май свари. 10:30 сутринта. И така, почваме. Освен това не е темата днес. Разбитите телефони, които всички знаем, че сме разбивали по някое време. Да, господа, това не е топе класация, защото говоря така. А говоря така, защото мога да се го позволя, бе. Мога да се го позволя, защото имам по-малки виняч. Значи... Разбити телефони, аз притежавам разбит телефон, който е тотално разбит. Само не пачка въобще.